И здравейте хора, аз съм Виктор и днес най-накрая, събота, някъде 1 часа, ще играя с моя приятел Георги. Коста, маняци! И сега, мисля, пусна камера да го видите. Здравейте, ето ме мен, ето ме и Тос. Здравейте, маняци! Ето баба. Хора, за малко ще да спрем. разменим. Нищо. Хора, много съжалявам за прекъсването, но аз съм малко приятеля ми, да. Аз влизам в една игра Google. Коя е тя? Да, Ice Cream Van Simulator. Ти имаш ли канал? Не. Къде е тази? Хора, хора, сега ще обясня на моят приятел как се играе. Да. Може да разбере какво се прави. Каква е смисъл? На какъв? Това е много купата айскрим. Здравей! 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 Чакай се. Хора, вижте го! Вижте го! Аз не мога да мърдам. Стой, да че зареди. Хора, питате защо мляскаме. Ядем пуканки. Айде, колко по-висок накрая. бързо. Айде, по-бързо. Хора! Вижте! Опаля. Айде, Викторе, къде си? Тук съм! Огледай се! Аз съм на шопа, здравей! Здрасти. What? Купих го за 12 бит. Аз го купих пък за 10. Натисни го, натисни. Стой така, излез. Не го искам да ти покажа нещо, което ще ти свърши може би малка работа. Идвай тук, когато имаш някакви сладоледи, които не ти... Skip tutorial. Така, натискаш го, защото тези сладоледи не строят нищо, нали? Хора, за малко ще трябва да му обясня нещо. И ще спръкни път, като му не обясня. И хора, върнахме се. Аз не съм пожелал камера. Ето, Нати. Хора, аз ще спра камерата, че много гадно се вижда, знам. Ако питате колко години съм, хора, ако питате на колко години съм, аз съм втори клас. С Ейтос, който е по-висок от мен, ама аз съм по-голям от него. Кой скажа? И вижте аз какво имам. Аз имам яхта. Яхта, с която ще раздавам златни сладоледи. Къде си ти, бе? Карам златна яхта, манахта. Значи, Сега, искаш ли да видиш аз каква имам? За 8000 диаманта. дай да се кача в нея. Хора, сега ще му покажа моята кола. Хора, после стойте до края, защото ще играем с Squid Game. Всъщност това май ще е втори епизод на Roblox. Защо? Не знам. Ще видим. Трябва да стига да... Хора, спирам камера. Squid Game. Можем. Хора, виж, нали? Спаун. GPS-а не ме намира. Тая вече пръскам панаира. Къде си моят GPS? Тя стой така. GPS. GPS-а не ме намира. Тая вече пръскам панаира. Лятка. Това е моята кола. Това е моята кола. Експлодлени се преследват. Това е моята кола. Ари каче са. Здрасти. GPS-а не ме намира. Я виж какъв камион носи. Какъв камион имам. Виж. Аз съм там, дето заведах преди малко. Чай да си взема сладолед. Хора, вижте какъв камион имам. Взема... Вижте. Виждате ли го това? Той не го виждам. Този. Аре, бе, не мога ли да си го сложа? Не. Моля ви.
Exit. Не мога да си го сложа за жалост, хора. Но, ако питате какво беше това, това беше камион за 120 милиона. 125 милиона. Защото повече сладоледи да забирам. Аз ще в цирка. Какви сладоледи имаш? Аре, връщай се в градчето. Връщай се в града. Абе, ти тук само кафяви искат. Искат хубави, искат по-скъпички. Връщай се в града. Аз черненко иска. Аз бях го продавам. Ама те искат един. Хора, пак ще повторя. Ям, пуканки се и то. Ако се чуете, защото се чуваме, ще го кажа, тъп. Така. Абе, трябваше първо да почнем с Squid Games. Не, ще снимаме на 3 игри в момента. Ще имаме 3 игри. О, мистери. Когато Ще има мистери игра, хора. Да, последната ще е мистери. Първата просто даваме с Когато? някакви цигани. Значи. О! Той не я знае. What? Добре. Свършихме с отгледите. Хора, аз излизам от играта, защото сме почти на 7-та минута, а нямаме време. Да излизаме и да влизаме в Squid Games. Да влизаме в Squid Games. 12-та минута отиваме в другата игра. Да. Общо. Даже и аз не знам каква е третата игра, мистери играта. Но това казах преди малко. А ти? Да, но. Така, търси. Кои... Трябваше да вляза с тебе. Кое да вляза? Squid Games. Кое да вляза? В оригиналната. Това има такава. Чай. Хора, влизаме в Влизам Squid през Games тебе. Helen. Ето да. Чакай да ми заредим. Не. Join. Хора, помощ! Ей, не искам! Каква е тази маска? Маняк, че? Що всички са с костюми, аз съм без? Аз съм зомби, ти си робот. Айде, ще изядем всичките. Вижте, какво си имам? Биво. Аз имам биво. Аз съм биво. Ще ме изде. Хора, нещо става. Тази каса ще я моя. Кое е? Не, тази ще я моя. Не, тя ще е наша. Тя ще е наша, ще си купим кафене, което ще снимаме клипове. Хора, ако не зареди до 12 минута, или до 10-та, излемата игра. Излемата игра, защото... И ще има мистери игра. Не може да има 2. 2 мистери игри, хора. Това е неочаквано. Може би. Всеки епизод ще има нещо мистери. Даже не може някой път да правим ревю, не само да играем Roblox. Ще видим. Ще видим. Можем просто да играем. Чакай, аз не харесвам. Нещо съм пука. Колко ми пука. Може след малко излизаме от тази игра. Да. След какво да чакате да гледате. Зарежда, бе, маняк. Чай колко я влезе. Хора, ние излизаме. Много време отнема. Да, бе. Да, извинявайте, че ви казахме на 10-та минута, ама... То е вече кофти. Много кофти. Чакай, тук трябва да има Squid Game, пак ти само с коли си запълнил този таблет. Брат, нали ме слушате да направите игри? Абе, влез някой друга Squid Game просто. Хора, тя избраме на игра. Мистери играта, хора. Мистери. Сега ще спра видеото и ще видите коя е мистери играта. Чакайте. Хора, мистериозната игра е Лава Челендж. В принцип не се казва така, но... Ще Това наричам.
в един квадрат и ще трябва да скачаме. Накрая трябва да се пазим от лавата. Да, но... И можем да правим така, има парашути. Парашути, аз искам парашут. Имаш. Хора, той играе през моя акаунт. Втория. И има бургер. Има бургер. Искам да скоча от къса, трипа. А по това са още хора ли има? Не. Чай да намираме. Аре, влизаме в игра. Май. Тук малко като... Къде е най-високото място е? Тук въздали сме. Брат. Е така. Аз ще седя в това дърво. Не! Всички ще изгорим. Аз ще седя в това. Не каза къде е най-високото място. Умрах. Хора, то се умря. Не съм влязал в лавата. Хора, Не. най-високото място е ето там. Да, съм умрял. Помощ! Помощ, помогнете на дядо Коледа. Айде, качвам се върху втория дядо Коледа. Помощ! Помощ! Хора, времето. Аз ще оцелея. 3. Ей, хора, аз оцелях. Аз оцелях. Ай, стига, бе, гавърка. Искам бургер. Най-високия мап на света. Качвам съм там. Не ми пука за паричката. На мене също. Брат, лавата. Да стъпа лава дойде. Не, ще го изяде. Давай нагоре. Нагоре. Давай. Дай си бърз. Всички се качихме най-горе. Късно. Аз докато се ориентирам. Давай нагоре, давай. Газ. Хора, пожелайте му късмет да оживее. Давай нататък. Газ. Качвай се. Давай. Давай нагоре. Не скачай. Стой на едно място. Yes. Не натискай кос. Не натискай. Оля. Айде. На 15-та минута излизаме от тук. Ами това беше клипа. Не е било това клип. Не, шегувам се. Ще има ли две мистери игри? Не мисля. Не, няма да можем. Хора, няма да можем. Няма да можем. Аз се помня. Това е тази тъпа ферма. Проблемът е, че... Че някъде наистина. Не може да се качим. Помощ! Брат, аз подскачам. Подскок. Аз се плувам. Хора. Всички забе! Ето, обърди се. Косля. Помощ! Ти спа, как се качиха там? Оживях. Хора, героя ми ще да умре. Аз буя, умрях. Хора, къде отиваме? Хора, къде отиваме? В една моя не толкова любима игра. Да, не е толкова. Мистери игра ли ще? Ти си играл. Моя.
Искам да видя тази каква е. Не. Една моя любима игра. Сетих за... И не съм я играл от много време. Техните Роблокс. Не. Да. Деливейрман. Кашоните. Кашоните. Да. Ужас. Так позна. Хора, я искате ли да се бъдна? Не искам за компютър. Влез през мен. През мен. Мусни хикс. Мусни join. Хора. Каквото? Хайде да влезем. Натренирах се. Хора, има ли още тоя левен канди? Виктора, къде си? Чай. Още ли са? Аз съм малко по-напред. Имам 1 милион мускули. Аз имам много мускули. Ти имаш 11 така. Вие колко бързо ги доставям. Искаш да видиш аз колко бързо? Къде са? Хора, нещо стана. Моля ви, сега ще проклипа за малко.